Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 трансформиращи състезания, където аз и Корка ще се борим за първите позиции и мога да ви кажа, че направо го смазах. Но останете до края на видеото, за да разберете какво се случи. Разбира се, ако желаете още подобни епизоди, шупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, днес ще бъда наживо в стрим канала, а линк към него ще откриете долу в описанието. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. А, между другото, променили са бърнаута. И сега ще ти е труден най-вероятно. На 7 секунда тръгваш да даваш газ. И си го държиш, целиш зеленото долу. Айде, успех на господин Корка. Направи ли го? Great burnout. Е, добре, добре, като за първи път си добре. То след грейта е пърсът. Васко, ти май забравяш, че аз съм един от тия хора, братле, дето много ги правят работите, брат. О, аз съм първи. Сега ще имаме колко ги правиш. Много не забравяй, че е контакт и след малко ще могат да ни контакт шиват. Контакт ли? Да. Няколко човека нещо заминаха за череши, ми се струва. Ти ли си един от тях? Не. Не те виждам. До тебе съм точно. А, ето го, бе. Как се пускаш буста, бе? Съсе, комет S2. Идеалка. Леле, тираджия! Мръсен тираджия! Той ни блъска! Не ме блъска, бе, дебел! Айде, чао, бълъци! Айде, нашите! Удри! Батко, връщам се в играта обратно, братле. Първото състезание от 2003 година, братле. Бай точно време. И нали знаеш, бай точно време не беше точно 2003, ама както и да е. Беги, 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 беги. Лъзгавата S2-ка ми даде. Мале, как ме надянаха отзад. Леко! Сега ще видиш толкова Сънрай за какво ще ти направи. Нищо няма ми направи, братле. Айде бе! Трансформ, моля те. Цябокук. Е, може и да е по-зле по принцип. А, добре, не си чак толкова зле, факшън. Давай да натиснем малко, докато можем, братче. Виж го той за тази, братле, с сладоледа, брат. Къде? Чакай, чакай, бе, какво направи, бе? Взех ти на тебе, какво ти дари, бе? Бавно е, бавно е, не бой се. Давай, взимай ти после, аз бе, чакай, бе! Сладоледа, джия мръсен. Я бегал тука, бе. Айде! Мале! Е, сега ще виж какво ще ти направя. Не, извинявай, не исках, не исках. Ага. Не се ебавам, сериозно. Не се ебаваш, знам, че не се ебаваш. Какво ти даре? Не, да, на тебе ти даре, братле, F90-ка от 97-ма, брат. Не мога да е, моля та, шегувах се, брат, шегувах се, не се ебавам, брат, моля това. Не, бе, не чак, исках да те буста, бе, спокойно, аз не съм такъв като тебе. Извинявам се, извинявам се. Айде сега стой тогава назад, аз ще те блъсна да тръгнеш напред. Айде сега ти даде камион, ще видиш, че коша правиш, а? Твоята кожа. Обаче чувам някаква полицейска, брат. Мара, да, моята да кола много зле. Взял си много дюнери днес. Искат да те заключат. Има някой, който много натиска, брат. Има ли кърбус тук, бе? А, и не знам. О, има. Знае ги момчето. Е, не, е, кур, ти си е бати си баняка! Няма! Майка ти да. Майка ти да. Ми дари бърза кола. Ей, сега ще виж ти. Е, бускай го това, жълтя. Не, не, няма да го блъскам. Той явно е на моя страна. Мале, какво ми даде! Е, сега ще види той, брат. Бавен буклук. Той ми пожела камион и ми даде камион. Той жълтия не мога кара, бе. Вич, аз с моето го изпреварвам. Смисъл, трудно му е да ме изпревари с той нещо. Беги, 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 че много ма дразни това. Добре. Оле, защо не ми го даде това на магистралата, бе? Той е с неро дебелия. Той бяга май от тебе. Страх го е.
Ще си шибате ли? Корка мълчи. Песене. Бяга от тука. Ама чакай бе, тия трансформи са на 3 завоя бе, брат. Е, по-добре така, отколкото много дълги. Ма какви коли ми дава, брат. Ма на то също му дава хубави бе, нивота. Не, той се завъртя, той се завъртя. Леле, Корк, ти последния път като дойде, направи някого победи, после губи. Да, да, после брате, направо не можах да видя, не можах да видя победа горе-долу, не знам колко време, брат. Да, и сега идваш и пак ще направиш победа и ще ревеш после. О, тото е финиша, бе. Мале, първата игра, брат. Леле! Леле, колко му върза на момчето. Брат, 7 минути рекорда ми вече има победа, бе, мълчилото си, бе, брат. О, не мога, брат, леле. Той играта те съжали. Да ти обясня, Васе. Който си го може, братле, си го може, разреш. Човека взема почивка години, братле, и се връща и убива всички от боя, брат. Това е корка, брат. Тогава... Лайк и сабскрайб, кога така? Тогава ходи си при дюнери и това, което си го можеш най-добре. Ага, значи ми видял сторията на бълъче. Не, ти гледам инстаграма. Този е добър. Харесва ми. Да, той е дългичък. Мале, той май е бая дългичък. Титул стейч е бая дългичък. Там долу на порта, братле, знаеш колко хора ще се объркат по влизането и излизането. Скивай само колко завой има. Ей, такива неща ми харесват. Това е 15-ка, брат. Това е правота. Ама, що е с шифтове, бе, брат? Това път съм отзаря. Ко стана, бе? Чака, бе, някой е с Макдоналдс интернет. Макдоналдс интернет. Айде! От всяко е ми апшифта и дауншифта. Мале, аз съм последен, буквално съм последен. Мото си настроил, пич! Имай предвид, че то ти е много бърз. Майко! И се бустваш, ако шифтваш правилно. Така. Айде да пускат контакта вече. Ма нали смених настройките, бе? Що пак не е така? Не знам. Може да не си ги сейвнал. Трансформ. Не бе, ето shift down. Мале, дойде shift контакта. Shift down и shift up, ето. Ма защо не става, бе? Що ме е с right shift и down? Не знам, пак ти казвам нещо, не си направил значи като хората. Уля-ля! Добре, това състезание започва. Тък му щях да кажа перфектно за нас. И се ударих. Защото си гледам... оборотомера. Втори трансформ. Канджо! Ай! Уу! Корко състезаваме ли се или не знаем да караме? Ма брат, на мен ми е сменило бутоните, бе. Еми не знаем да караме, значи. Карай с тия. Много е трудно, брат. Ся. Отделно... Ти лесно ли искаш да ти е? Айде още един трансформ. Полицейска кометка. Мале, главата ми е... Мишмаш! Не знам какво се случва. Само знам, че ги скъсах до момента. Още един трансформ за нас. Не, вой, какво ми даде? Ей, това е! Добре, харесваш ми! Само така! Брат, ски контроли игра, суче. Не знам. Но тук ще наваксам адски много. Да му е гадно на корка. За момента прекрасни автомобили получавам. И да, нали. Нямаше нужда от тоя буклук по принцип, ама да. Благодаря. Аз да не кажа нещо. Проклех се. Брат, втори мотор подред ми, да. Е, ти защото си назад. Назад дава по-бързи неща по принцип. Не винаги, но...
Айде, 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 айде! Леле! Ще ме настигнат! А така! Драфтърче! Аудито! Тука трябва да читваме малко, за да наваксаме. Добре. Еуфория. А той е Riot Control също, брат, не само Shift. Да, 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 така е, така е. Тук има някакъв пич, който е зад мен. Разбираш ли, че откакто съм на първо място, никой не ме е минал. И ако някой ме мине, ще избеснея. Така. Повече от половината сме го минали вече. Я да видим. Има още много до края обаче. Леле, формула ми даде! Значи, кола с реактивен двигател и формула в едно. Това състезание наистина не знам как може да стане по-добре. Въй, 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 въй! Газ! Чай да върне малко. Тук сега скачаме. По-добре не. Ето така. Газ, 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 газ! Айде още едно ванче! Е, нямаше как. Трябваше да ми даде просто. Твърде добър късмет имам иначе. Втория дори не знам къде е. Той корка не знам къде е, някъде в историята. Оу, миля, миля, 11-ти. О, виждам залеза. И виждам, че ми остават още около 30 чекпоинта. Това колко е дълго, бе. Бате, това контакта е много досадна, брат. Винсент, супер. Е, не, хубав е контакта. Истинско състезание. Само че аз успях да се откъсна от всички. И живота е рай. Връщаме. Още повече, че сме наръчни. Което го прави по-трудно. Мале, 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 мале! Какво се случва тук? Две лоши неща съм получил за цялото състезание. Ама време беше и аз да направя някоя скандална победа. С голяма разлика. Така да още не е победа, да, но... Но право, брат, не кана на никой, аз какво играя, брат? Какво играеш? Моторче? Триколка при това. Оле, тука колко рисковано взех за воя. Интересно ми е каква ще бъде разликата между мен и вторият. Айде бе, Корк, не те виждам! На друга планета ли си? Чакай, бе, добре, че не ми сменя копчета, бе, балаче. Така ще кажеш. Нещата, които получавам, не знам как някой може да ме бие, колкото и добре да кара. Така. Мале, мале, станах професионалист. Е, блиста. Тя е траш, ама. Ние вече сме към края. Всеки момент, ето го и финишът. Майко мила, не мога да повярвам каква победа само. Айде, долу. Корк, лягай. 24 секунди разлика. Мале, мале. Мале, какво е това? Аз съм пах най-отзаде, брат. В смисъл, има ли състезание, в което да не почна най-отзаде? Там ти е мястото. Good burnout. Как само good, бе, брат? Бях на зеленото. А, бе, то сървър направо, който го е правил, брат, не казвай на никой.
Не знам, аз си го правя перфектен всеки път. Е, нормално, като играеш по 3000 часа. Да. Айде, леле, някой... Направи Анди Бул тука. Моле, някой влезе с 300 в завоя, брат. Много хора правят така. Леле. Съм го карал, братле, в някакво ролплей сервера. Какво въргалане? Здравей, Корк. Чао, Корк. Къде си бе, Корк? Не те виждам, Корк. Спокойно, моето момче. Да не забравяй да говориш. Получих супер кола. А, ясно. Ясно. Така. Лочо. Направо колко човека изхвърчаха от тук, не искам да знам. На завоя, нали? Там винаги да, летят. Давай, пич, мини ме, знам, че искаш да ме минеш. А, така. Ай сега ти да получиш, а... Олеле! Шит. На мен ми пусва най-бавните коли, брат. Оле, аз съм с една отвратително бавна електрическа кола. Изтървах завоя. Ай, то тук са няма как да го настигна. Никакъв шанс. Леле, Гошко Рокера! Всички ще ме изукат тук сега. Брат, направо... Кой това, брат? Хонда ми даде някаква, брат. Да си я караш със здраве. Хонда Сивик някаква... Не мога да взема слипстрим от никой! Да. С този буклук. Добре, бе, то буквално всеки има по-бърза кола от моята, брат. Питаш и ме, карам със 150. Това е състезание, бе, брат. Но не пречи да го спечелим с малко късмет, може би. Бе, да, брат. Ти на кое място си? Седми. Ладе, дай нещо хубаво, дай нещо хубаво, дай нещо. Добре, стая кола, има някакъв шанс да... О, Entity! Добре си. Хубаво е. Липстримчета някакви? Ехехехехе, какво става, бе? Така... Точно тука ли трябва да е трансформация? Hot Knife. Гадна количка за каране, но с слипстрим ще стане работата. Yes baby, come on, to the radio, it's Friday night. Леле, докато живеех в Англия, тази песен беше тренд. Човек пускаха я по 90 пъти на ден. Не съм та питал, шот фарча. Къде бе? Майко, направо настигам всички. А, ето го той, той е зад мене. Ела, моето момче. Я дай тоя слепстрим. Дай тоя слепстрим. Няма да ти го дам. И куче доно. Моля те. Сега ще видиш какво ще получи и аз какво ще получа. Бум. Бъги, брат. Какво получи? Бъги. Кепиш ли се? Да, ясно ти какво получи. Ти кае, бате. Добре, че ти е випа тука да ти дава късмет, бе, бот. Да. Абе, бягай, на кой обясняваш, че не ти дава късмет, стига, бе. Никакъв късмет не ти дава. Допално, това нещо. Всеки път, брате, такива щупени коли ти дава, бе. Ей, гледай стара, тайка му изпреварва, бе. Опа, тук направихме малък флип. Нищо, то за красота беше това. Ойди. Айде. Трансформа е, ей сега. На мола. Я да видим. Оле, първия получи 10F, той ще спечели. Ай, аз съм с буклук. Ясно, айде, балар, братле. Аре, бе, брат, ти си тия камиони, кимиони, мамиони, бе, брат. Е, как да мина някой с хуй, бе, мочи момче? По-голям буклук. Добре, аз имам надежда за топ 3. Имаш надежда да влезеш в болница след малко, ако те набарам. Радваш ме, Корк, радваш ме. Щом си бесен, всичко е както трябва. Даже дали с малко по-така каране няма да стара втори даже. Я да видим. С тая кола ще е много трудно. С тия мапове, брат. Еми добре, ще го постигна. Айде, Корк, втори съм. Лягай. Да, пак не ми работи, брат. Чакай, бе, то не е почнало.
Айде, успех! На мен. Не, не ми работи. Как не ти работи, бе? Не знам. Пак са ми същите. Ау... Рипкорп, не знам какво правиш. Нямам никаква представа. Всички си го оправиха от първия път, само ти не можеш. Буквално всички. На който съм казал така да го направи. Леле. Та тара тайка ми е лошо. Колко поднася. Еми, ще го мъчим сами. Корка пак ще остане в историята някъде. Око, братле. Завръщаш ли се? Или караш с... Аз съм първи, бе, брат. Дали, бе? Да. А, е, бак, ти лъжеца. Вече не съм, защото ми дари бузде, ама се тая. И аз съм... Охо. Той обърка мапа нещо. А, да, аз съм наиграх вече. Къде караш, бе? Наиграх се... А, и буса точно на... Да, да, ясно. О, брат, маля, много е тупо това, брат. Това е защото тръгна с победа. И сега играта ти казва, ами не, това беше трол. Мега скъп, брат. Тулип. Като тебе един тулуп ми даде в момента. Алеле, офроуд ли бе? Абе, ти защо бе? Нямай пак да не объркаш пътя. Аа, с мъсъл коли колко е гадно да се кара офроуд със сръчна скорост на... Как въртят гуми. Така, още един трансформ. Кригер! Мале! От кога не съм виждал тази невероятно прекрасна... Аа, количка! Вай, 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 вай! Рай за очите ми! Прелес направо! И то не е ретро кригера! Някой гръмна, бе, брат, не се чекувам, бе! Да, бе, това може да гръмне. Някой направо и седи бъчвата, бе, брат. Само не знам защо ми го даде нофроуд. Кригера. Бате пак ван. Е, не, човек. Е, какво става, брат? Смисъл? Е, само за офроуд часа ми го даде. Няма да мога да му се насладя дори. Револтър! Защо не ми дава револтър? Като съм на сумо. Да, сега ще ми го даде револтъра. Нищо, поне е бърз. Така. Айде надолу. Пак сме нов роуд ние. Така е, Корк. Ти имаш ли книжка? Не. Еми... Затова няма да печелиш такива с ръчни скорости. Изкарай книжка първо. Спокойно, бе, моите момче. Спокойно, бе. Аз съм много спокоен. Още едно състезание така и ще видиш какво ще стане, бе. То всъщност даже не губя, даже не губя, брат, защото не знам как се играе, брат. Губя, защото ми дава най-тъпите коли. Е, това е защото си отвори устата, нали знаеш? Да не беше бързо в началото. Вторият е някъде зад мен и то близо зад мен. Какво става днес, бе? Леле! Леле, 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 още една формула, още една формула. Жалко, че е на дълъг път, защото няма топ спид. Много, много, много гадно. Ако беше някъде в завой, колко щях да напредна... А сега караме едва с 189. Нищо, пак е добре, вторият май се забави доста. Той е с Уивил. Леле, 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 тая кола е толкова шибана. Така, ето влизаме в града. И... А! За някого завоя ще сме с формулата. Добре, напрягам тук вече. Да почне да ми дава някакви коли, брат, ама не знам дали са достатъчно да ги настигна, брат. Ако говориш за мене, със сигурност не. Е пред мене, брат.
Аз съм малко късмет, че мога. Какво? Четвърти съм. А, ако имаш късмет, че ме настигнеш. Ще видиш, моето момче, като се появя за тебе, да не се стреснеш обаче, е? Ще се стресна, ще се стресна. Мале, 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 мале. Аз не мисля, че ще те видя. Абе, това зад мене кой бе? А то пич просто не е тръгнал. Викам, кой ме настигна така от нищото? Не превключвам много добре. А как мразъкът не мога да си мърдам камерата, брат. А, караш с другите бутони ли? Еми, брат, ташак ли спрайш? Е, откъде да те знам, бе? Само при тебе не работи, пак ти казвам. Как на всички тръгна? Охо, приятелю. Я виж, кой ми даде! Е, не знам какво ти е дал. Сподели. Брат, някакъв мега тегъв камион с отгоре с жици, брат. С жици? Брат, буквално има телбот, брат. Или там тел ли какво е? Не знам. Ау, бобкат. Това няма повече от 6 скорости. Леле. Добре, че е надолу. Добре, че съм се засилил. Направо не кая на никой, брат. Аз байера не мога кача, бе, човек. Гошо рокера ма мина. Е, гошо рокера? Нормално? Какъв? Защо влизам в къща? Не! What? От кога? От кога пистата е такава? Оле, чакайте, че се обърках с чекпоинта. Помислих, че не ми го е дал. То ме настига обаче. Това не е добре. Знам кой те настига, брат, ама аз направо от първо място съм на 14-то, заради това канал. Ай, сега да не се лъжим. Почти през цялото време, даже... Само в началото не бях. Еми, Корк, мога да ти кажа, лека! Още една победа за мен! Бате, ти колко си вързан, че ти... Еми, да, бати колите, брат! What the fuck, човек? Ааа, ясно с какво си. Оу. Great burnout, е. Няма ме, брат, не мога. Ще се научиш, и аз сигурно около 7-8 състезания го фейлвах. Бе, то за тебе това е нормално. Добре. Сега ще видим кой къде ще финиширам. Дали ще бъде нормално. Пича със Sunrise тука. Се съпротивлява. Добре, излизаме айде, начало. Айде, моите момче. Айде, трансформа. Леле, колко лошо начало обаче. Е, да. На мен не ми го казваш. Знаеш какво ми даде, брат? Тихо. Не, брат, набия Alt F4. Направо не мога да спра, виж ме, виж, аз не мога да спра. Знаеш къде си да хубаво, брат? Даде ми трактор някакъв, не, брат. Не, бе, пич, не ме шибай отзад. Стига, брат. Има блъска това. Значи виждат, че съм с нещо изключително бавно и ме удрят. И то на завой. Дай ми мотор, моля ти се, тук с това блъскане. Супер GTS. Добре. Право не ми се играе, брат. Леле, това сега с това дебело нещо, как ще го минем, не знам. 31 съм, брат. Добре, че не гледат, добре, че не гледат, така. Отскубнах се от... Бе, то няма забой, човека ма блъска. Тая оград, където е направено от дърво, братле, не се чупи. Пак аз съм с камион, дето тежи си 3 тона. Ева, брат, добър сервер. Съжалявам, Корк. Не винаги нещата се развиват както ти искаш. Брат, то не може. 3 рейса подред, само едни същата пути, братле. То буквално не ми е дал един рейс, братле, от... Гледай го и това са боска, защото е инвалид, брат, са джойстика играе, братле, малкият митко на 7 години, брат. От цяло Козлодуй! Какво му е на Козлодуй? Фермер! Корка избесня! Така. Усирис! Мале, въй, какво щастие за очите ми! Тега от пътя.
бе, не мога да се занимавам с вас вече. Усилището! Само ако мога и да го използвам както трябва. Добре, ще мога. Точно си зам на магистралата за малко. Контакт, братле, колко е хубав контакта в сервера, братле. Оле, без иска го подкусих! По... На девелоперите им се плаща, братле, по 5 лева на горе-долу 3 часа, братле. Толкова девелопът. Той девелопър си е оунър на сервера. Бягай го този девелопър направо. Смайли! Ела тука, красавец! Абе, аре дисейбъл ни му контакта на тоя, бе, брат. Какво то понякога не го отчита. Уби, бе, брат. Понякога не го отчита заради десинк, нали знаеш? Някой му убива, бе, брат. А така, готино ли ти е ся? Мале, много е тъп този сервер, бе, човек. Е, Кор, кой те е карал да идваш? Ти искаше! Бач сервера, брат. Кажи на онира, че там къде го видя. Кво си го правиш? Го бива там къде го видя, брат. Аре, бе, Спарки, бегай от тука, бе. Просто има още един път. Е, сега ще видиш ти. Ще те блъсне. Сега ще видиш. Цял рунд, брате, ще го гоня това да го товаря, брат. Сега ще види той. Цял рунд или цяло състезание, искаш да кажеш? Цяло състезание, брат. Добре. Рунда джията. Боксьорчето. Втория и третия са на горе-долу адекватно с разстояние. Ой, от мен. Педерас. Яко не ли ти е, бе, така. Да го лош духаш. Корк. Герей го, бе. Гледай, брат, дами. Излизаме на магистралата. Това ще ни определи позицията. Леле. Плана сте вето сега. Добре, стой поне, не могат да ме шиват отзад, защото имам щит. Но не съм много бърз. Можех да съм и доста по-бавен, де. Така че да не си насилвам късмета. Яко, брат. Ей! Мале, цензурирай, брат, цензурирай, защото след малко много сериозни хранилки. Много сериозни хранилки. Давай, ти си. Само още, брат, какви коли ми дава, аз съм на последно място и ми дава най-бавните коли, бе, брат. Да, ми катафалка, бе, брат. Има отзаде зомби, бе, брат. Оле, този какво кара? Настигаме! Това не е добре. Никак не е добре. Настигаме! С няколко секунди. Така да е, десети от секундата. Емперър край. Загубих си първото място. Как ще ми дадеш Емперър точно на края? Виж го, брат. Как работи тъпия контакт в сървъра, братле. Ле. Пича, получи супер кола. Знаеш какво ще го блокирам? Снайпер, знам, че не мога да го блокирам. Е, сега ще видиш ти снайпер. Това е за тебе, брат, като гледаш видеото да се сетиш, защото си такъв боклук. Тъжно ми е. Толкова добре карах. Буквално направих всичко перфектно и пичаме мина точно на края. А, чакай! А, what? Той е как финишира? Евала. Готино беше, GG. И така, мисля, че тези състезания ни дойдоха наистина много добре. Надявам се да са ви харесали. Ако е така, чупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао. И до утре.